И така, надявам се да сте останали с нас, защото продължаваме отново с млади, прекрасни хора, с нови идеи и въобще през лятото тази енергия позитивна и тези много усмивки са навсякъде. И сме поканили отново трима човека, които са изключително позитивни, изключително усмихнати и ще ви харесат. С удоволствие ви представям госпожа Розалина Карамалакова. Добро утро. Мария Стоянова, добро утро. И Теодор Пенев, добро утро. Добро утро. Те са от клуб Млад журналист към Център за наука, култура и изкуство към община Стара Загора. Журналисти про журналисти, едно изключително интересно интервю, мисля, че ни предстои. Сега ще ви задам въпроси на госпожа Карамалакова. От колко време вече е този клуб? Колко деца работят в него? И кога въобще успявате да се събирате и продължавате ли през лятото? Клубът не е нов, той има своята дейност, но така иначе по някакви причини дейността му е била прекратена и всъщност от 2013 година, ноември месец, започва новата си дейност. Запазихме, има електронно издание «Свободна зона», ние го запазихме това издание, защото сметнахме, че младите хора са свободни по принцип, кречевни и това заглавие им стои много добре. В клуба членуват 9 човека за сега. През годините са минали още 4-5 човека, но поради естеството на работата, защото в този клуб могат да идват деца в по-голяма възраст, т.е. от 14 до 19 години, защото журналистическата дейност е всъщност доста сложна и изисква повече време, повече внимание, но всъщност никой няма да върнем, ако дойде, както не сме връщани. Имаме една ученичка в 6-ти клас и тя се справя всъщност прекрасно. Концепцията, когато решихме да правим този вестник «Свободна зона», решихме да бъде всъщност едно истинско издание на младите хора на Стара Загора, което не е всъщност като вестниците, които се издават в училищата, защото ние знаем, че много училища имат такива издания. Това няма нищо лошо, защото именно в тези издания там се разправя и там се пише за успехите и нещата, които се вършат в самите училища. Но нашата концепция беше съвсем друга. Тоест, освен да пишем за формите, които са те са 17 форми в Центъра за наука, култура и изкуства, изявите на тези деца, които са, обхващайки и интересните прояви и изяви на децата в училищата, също така да търсим и да разпространяваме изявени таланти, защото се оказа, че в Стара Загора има ученици и има деца, които могат да пеят, могат да свирят, могат безброй много неща, но просто няма кой да ги забележи. И чрез нашия вестник ние сме трибуната, която всъщност ги представя на обществеността, за да може тя пък да ги аплодира. И техният труд да бъде забелязан, да бъде оценен и всъщност да могат да продължат с радост постиженията си. Ние направихме доста представения на наши училища. Но представените на тези училища не ги направихме по стандартният начин. Влезнахме, разговаряхме, т.е. потопихме се в тази работна обстановка, разговаряйки с самите директори, с учениците. Представили сме Ромен Ролан, представили сме 4-то основно училище, още преди да вземе наградата Млада Загора, година преди това. И видяхме прекрасната им база и всъщност още тогава се шегувахме, че това училище заслужава вниманието на старозагорска общественост. Няма как да остане да остане без награда. Но ние отидахме и в училищата, за които малко се говори. Това е училище Христо Смирненски, където не е тайна, че учат повече деца от малцинствен происход. Помощното училище Любен Каравелов, където пък учат и се занимават деца с увреждания, защото трябва да знае всички, че децата и ученици са еднакви. Просто едните по стечение на обстоятелствата имат някакво заболяване или пък са останали без родители, без човек, който да се грижи за тях.
Няма елитни училища, за нас училищата са едни и същи, така че за бъдеще ние ще продължаваме да търсим и такива представения на училища. Другото нещо, което разширихме в нашият вестник, всъщност, който списваме, е темите, които досега не бяха засягани в нито един младежки вестник. Това са темите за, казах вече, ресурсния център. Имам прекрасни с бившия директор и настоящи отношения. Следим тяхната работа и ги отразяваме. Всъщност, отдел за крила на детето. Там знаем, че зачастиха проявите на деца, които са насилвани, деца, които по някакъв начин не са защитени в самото семейство. Деца, които в ранна възраст стават родители. И тези неща, чрез разговорите с тези институции, директорите на тези институции, ни представим пък какво, как би могло какво да... Какво се случва? Да, какво се случва и какво би трябвало да им се помогне. Отидахме в детска педагогическа стая. Това страшно име за поколенията като мен, които знаят, че беше много на детска педагогическа стая, но се оказа, че всъщност детска педагогическа стая продължава да се работи, но... Там нещата не са страшни, напротив, по същия начин се работи за ако някое дете по някакъв начин наруши правилата и сбърка, да му бъде помогнал чрез психолозите, които работят в тази детска педагогическа стая. Бюрото по труда, защото рано или късно едно дете, един ученик напуща училището и трябва да се внедри в този живот. Там разговаряхме с хората, които работят по разни програми, които биха включили, помогнали евентуално при създаване на CV, как да кандидатства за работа и така нататък. Малките групови домове, където пък живеят вече децата с лишени от родителски грижи или пък такива, които родителите не могат да се грижат за тях. Преди време, когато дома в село Петрово за деца с умствени увреждания, все още съществуващи, ходехме по един повод, Великден, един чудесен празник български и направихме една украса и всъщност ги зарадвахме. Така че нашата дейност... Включвате се много, не само с писане, но и с други да, дейности. Но всъщност има и нещо, което най-вече се харесва на членовете на клуба и оказа се и на читателите. Това са срещите с известните личности, било те певци, било те артисти, спортисти, които по някакъв начин посещават нашия град. И трябва да ви кажем, че определено с някои от тези интервюта и тези срещи ние се гордеем. Те ще ви кажат след малко, нали, да, кои са направили впечатление. Но ние открихме и самите те откриха, че тези известни хора за тяхната известност, за тяхните постижения стоят много труд, много успехи, но те всъщност са едни обикновени хора. Те си имат своите тързания, своите падения, възходи и така нататък. И всъщност никак не са страшни и думата светило, нали, емоцията, която изпитваш да се доближиш до тези звезди е голяма и всъщност това пък на нас ни е до някъде и наградата. Изключително много дейности изброихте. Аз даже се помъчих така да ги позапомня, но те са много широки и в социалната, и в образователната дейност. И въобще, както казахте, и с личности, които са идвали в Стара Загора, докоснали сте се и до славата. И преди да стигна до Теодор, първо ще попитам Мария. Всъщност, има ли личност, която така теб най-много те е зарадвала, че ще дойде Стара Загора и ти си взела интервю? Ами, най-много... се зарадвах, че имах възможността да взема интервю от Тоня Димитрова, защото успях да я видя като човек. Това всъщност ми харесва много в журналистическата професия, че успяваш да се докоснеш до така наречените звезди и да видиш какъв е всъщност техният характер. И това ми направи впечатление, че една много успяла жена като Тоня Димитрова не беше с огромно самочувствие, както много български личности се самозабравят днес, след като вече се докоснат до славата. И това изключително много ме зарадва да разбера за нея като човек. Това е Тони Димитрова, да. Наистина е показала от другата страна на човечността, да. Че не само славата е нещо, да. Което те води. От друга страна
се срещнахме и с личности, които съвсем наскоро са добили своята слава. Бяха много груби, много студени с нас. И това ми направи лошо впечатление, така че... Има ги и двете страни на медала. Не се само човечността, но има и другата страна на грубостта и наистина студенината. Теодор, ти си човека, който може би е една от гордостите на госпожа Карамалакова, тъй като още вчера си се записал вече и си станал така част от журналистическата гилдия, бъдеща журналистическа гилдия. Прият си журналистика в Софийския университет. Ами, разкажи ни малко повече въобще как попадна под менторството на госпожа Карамалакова. В предварителния разговор ти ми каза, че почти не се доверяваш на хората, на учителите, имал си много, сменил си много училища, но в един момент на госпожа Карамалакова си повярвал и ето пътя е вече извървян и си в първата крачка в Софийския университет, студент по журналистика. Ами, може би трябва да започна още от... с това, че аз никога не съм бил добър ученик. Още от първи до 12 клас, може би имам 10 на написани домашни. Как звучи сега журналистите, слаби ученици? Не, не искам да създам наистина някакво такова име на журналистите, но наистина аз просто не съм бил никакъв... Абе, кажи двойка джи си, се си. Чак, двойка джи не съм бил. Нали, учил съм до толкова, че да изкарвам тройка, но повече от тройки рядко съм си давал зор. Обаче, и всичко това е чисто и просто, защото аз никога не съм виждал, това е може би една от най-болните ми теми, по която бих могъл да говоря много, и това е образователната система. Никога не съм виждал съвременната образователна система като нещо особено ефективно. Аз винаги съм смятал, че всички, което учим в училище, никога не съм го усещал като нещо, което ми е кой знае колко потребно. И може би това е причината, поради която никога не съм бил добър ученик, не съм влагал никакво усилие и рядко съм слушал учителите, защото всичко, което съм чувал от учителите, е това трябва да го знаеш, трябва да не изостиш това нещо. Точно цитирам в момента, че реално училището ме е принуждало да не изостявам неща, които няма никакъв смисъл, не виждам смисъл да знам. И съответно недоверието ми към образователната система до голяма степен се е перехвърлило и към учителите, които работят в нея. И съм имал малко учители, които като цяло са успели да ме заинтригуват с материала, с харизма, учителска мения и прочее. А може ли само да те спър само за една секунда, тъй като ти казваш, че това означава, може би, лошата образователна система, изключване на креативността на младите хора. Но точно това, което така, те всъщност искат, биха желали да развиват в себе си умения, способности, всичко в ключовите потребности, които вие имате, не са задоволени от образователната система. Да. Кажи ми алтернатива. Как би могла образователната система да ви задоволи ключовите потребности? Ще попитам и Мария след малко. Ами, добра алтернатива на всичко това би била да се започне с малко по-рано. На специализация и също така с вземане на модел на образователна система, която е от по-развито общество. Като мога да дам веднага за пример на образователна система ти харесва. Като английската, например, която след еквивалента на 10 клас в България, вече се започва усилена специализация в дадена област. Той не може да се рече точно като колеж, но след 10 клас там вече избираш специалност, която... Специални предмети избираш, точно така, това, което ти искаш да се развиваш. Да се развиваш, да. Също мога да посоча в един факт, в Германия много малко от хората всъщност са завършили висше образование и те работят по специалност, която са получили още в средното образование. При това положение, мисля, че една такава голяма реформа в образователната система в България би била много полезна, защото първо, че ще се увеличи многократно ефективността на самото образование, което получаваш до 12 клас. И второ, че много пари на хората биха се спестили от висше образование, защото в момента човек трябва да инвестира огромни суми, за да може да получи висше образование. Теодоре, ми къде отиде тази поговорка? Учи мама, за да не работиш. Ами, отиде... Учи мама, учи стани студент, защото всички висшисти, те там в едно топло местенце се намират и няма. Тук възниква и другия проблем, че много хора пък според последни данни на... Последни, не знам колко са последни, но спомням се, че точно в подготовката си за кандидат студентската кампания бях написал едно есе, в което беше засегната не младежта безработица, ами на работа по специалността. И тогава се спомням, че получих някаква информация, че 70% от хората в България към 2013 година не работят по специалност.
И тук са въпрос за 70% висшистите, прощайте, не работя по специалността. Тоест, очевидно е, че дори трябва, че има нужда от реформи и в висшето образование. Висшето образование, да. И да са висшисти, и да не са висшисти, пак могат да подават. Не ти гарантира нищо, да. Не ти гарантира нищо добра работа. Дори и висшето образование, очевидно. А и като се включи към това, че ти освен това даваш и крупни суми за да завършиш това образование, просто ефективността на цялата образователна система, висше образование, средно образование, начално образование, просто не е достатъчно ефективно. Преди да продължи Теодор, Мария, кажи ми ти какво мислиш за това, което той казва. Ами, аз съм съгласна с това, че може би ще е добре след някаква определена степен учениците сами да избират част от предметите си, но пък също така смятам, че в училище все пак има начин да развиваш уменията си. Например, писането, творческото писане, аз съм успяла до голяма част да развия в училище, най-вече с допълнителни извънкласни дейности. Така наречените свободно избираеми предмети, които предполагам много помагат, те ги има и сега в училищния сектор. Аз, например, се занимавам с 8 извънкласни дейности. 8 извънкласни дейности? Които... Я кажи, какви сте 8 извънкласни дейности? Ти кога спиш, Мария? Кажи кои са тези. Нека да чуем всички нини. Извините сега, какви са тия 8 извънкласни дейности? Майка ти и баща ти знаят ли? Знаят. Добре, аз се притесних сега да не би да не знаят и да ги кажем. Аз пари го знаем, но всички са. На клуб по история ходя, клуб по философия, английски език. Бях част от редакторския екип на списанието, което издаваме в нашето училище. Включих се с снимки там. Също така съм председател на ученическият съвет за вече изминалата учебна година. В клуб Свободна зона съм, в младежки общински съвет. Също така се занимавам с актьорско майсторство и определено не на последно място. Съм част от българският отбор Дъски и Решадос, Старозагорски. Mm-hmm. Аз блокирах. Член на МОС, член на клуб Млади Бенес. Какви личности има в този град? Млади, креативни, страшна. Кога ти остава време, Мария? А кое училище учиш? В гимназия се преподавам на чужди езици в Мейрлан. Виж какви хора имало там, значи. Добре, а кога ти остава време, свободно време, например, да излезеш да пиеш едно кафе и да изпушиш една цигара и така, да седнеш на някое заведение? Ами, като повечето млади хора, това е голям... Много малко време имам, за жалост, но мога да кажа, че абсолютно всички дейности, с които се занимавам, ми носят повече енергия, по-скоро, отколкото да ме изморяват. Наистина, има го и този етап, в който, когато се съберат повече събития да организираме, има и умората определено, но също така ми носят голямо удоволствие. Сладка умора. Сладка умора, буквално, да. Да разбирам, че това губене на време при младите, което повечето го имат, да се сидят по кафенетата, в момента може да им кажеш, много бъркате. Значи, въобще това не е за вас, давайте с много дейности. Можеш ли да им го кажеш сега от Мога студиото? Мога да им го кажа, да. И съм на мнението, че сега е времето да учим, за да може после да имаме работа и да станем неуспешни хора. Да станете успешни хора. Страхотно. Теодор, я ми разкажи сега как менторството на госпожа Карамалакова те накара да станеш един млад журналист. Ами, още в 11-ти клас, тогава бях, това бе 2013 година, ако не се лъжа, една бивша членка на МОС, моя добра приятелка, беше организирала поетическа сбирка в младежкият дом, на която аз също присъствах и тогава аз бях декламирал няколко мои авторски произведения, които ръководителката на младежки общински съвет явно и бяха направили добро впечатление въпроси и произведения. На Искра Иванова. Искра Иванова, точно така. Да я поздравим и нея. Да я поздравим, да. тя самата пък се познава с Розалина Карамалакова и така от ухо на ухо може да се каже, че информацията, че си имат, нали, не лош поет в младежки общински съвет, си имат до нейните уши на Розалина Карамалакова. И при това положение тя в един момент явно решава, че не е лошо да си имате такъв човек в клуба. И малко тя по-късно... тръгна да те издирва, така. Да, нещо такова. Доста време се издирва, много време. Доста време, да. Защото в повечето случаи младите хора тръгват да издирват, нали, своите ментори и така нататък. Обаче тук ментор е тръгнал да издирва таланта. В този случай точно така се получи. Малко по-късно аз получих съобщение, нали, тя ме потърси, получи съобщение по Фейсбук, че бих могъл, ако желая, да се яви в клуба.
клуба, за да разкажеш за себе си, пък евентуално мога да се включа. И в момента, в който аз влязох в този клуб, някакси самата атмосфера в самата стая ми е харесана. Може би тогава, ако се спомням, там бяха тя. Събрани, и няколко наши колички са не мога да ги изборя помимо, да, още взето и самите хора вътре ми харесаха и разказаха ли съответно нещо за себе си, обясниха ми как точно стоят нещата в клуба. И аз просто си казах, ми, аз не съм искал да се занимавам с някаква така дейност, що пък да не е журналистика. И присъединих се към клуба. Искам да кажа, че тогава въобще журналистиката ти е била последна... Чак последна ни, обаче по-скоро ми е минавала през сума, отколкото всъщност да съм обмислял сериозно да стана журналист. Аз до този момент бях твърдо решен да кандидатствам в университет по политология и да занимавам с някаква политика, политическа дейност, нещо такова. Ни ми беше хрумвало обаче сериозно, че от мен може да стане журналист. И в момент се позамислих и казах ми, че аз като цяло съм доста никъдърен в много неща. Обаче има едно нещо, което ми се отдаде, това е, че има някакъв дар слово, мога да пиша. И що мога да пиша, що пък да не се занимавам с журналистика. И точно както тя каза, в първите 15 минути аз просто се намерих мястото. Първото нещо, което отидох, което да свършихме тогава, беше, че аз и Розена Крамалко отидохме да вземем интервю. От къде беше? В къщите? Или... Малки групови домове. Точно така, групови домове, да, които са, нали, домове за деца. И някак си почувствах се доста на мястото си, докато вземахме това интервю. И по-нататък с всяко следващо интервю, от ние може би едно или две интервюта, една-две срещи, за да мога аз да се наместя така хубавичко в столчето. И да започна вече да работя на пълни обороти с тя. Това до този момент рядко ми се беше случило, пък аз не бях извършвал много дейности до този момент, но от 10, но не ми от 8 до 12 клас, може да кажеш, че почти нищо не съм вършил. Завършил съм първо 5 основно училище 7 клас, при това съм бил в 13-то железен за кратко, и от 8 до 12 клас бях в Сол Васил Левски. И там не съм вършил много извънкласни дейности, освен че съм бил член не пък много активен на този момент в младежки общински съвет. И някакси тази извънкласна дейност в клуб Мач журналист много ми допадна и оттам насетне вече всичко се тръгна по вода. И точно че много невиделица се намерих място, а самата Розалина Крамалкова пък в качеството си, нали, на лидер на въпросния клуб. Ми се хареса като човек, тя просто явно има някаква харизма, щом при това положение успя да ме вземе. А колко е хубаво да си, да, сред млади хора, които неща, да чуваш, да. Страхотно. Но това е до работата на човека, да. И когато човек обича работата си. Именно, и тук е място да кажа за тези, които евентуално биха се интересували от клубната работа. Въобще, който и да бъде клуб. Първо, в Центъра за наука, култура и изкуство занятията са безплатни. Това никак не е леко, защото родителите все пак трябва да отделят едно перо и за платена форма допълнителна. Второ, това е съвсем доброволно, самоизбираемо, както виждаме, нещо, никой не го натиска. Аз съм им дала още при постъпването едни 10 правила, изчитаме ги, като първото от тях е, ако не ти харесва, не започвай. Няма никакъв смисъл, но все пак трябва да започнеш, за да видиш дали ще ти хареса, дали тая тръпка е за теб. Второто нещо, което е, нека знаят и да не се плашат, че примерно ученици, които не са с отлични постижения в чувствече по български език. А вече избрахме, че журналисти са почти. Това не е толкова важно, въпреки че да, пак е важно. Много хубаво, да. Защото ние всъщност, да, освен че ходим и взимаме интервюта, запознаваме с известни хора, създаваме контакти, ако искате, за цял живот, ние упражняваме и правилата за правопис по български език, защото един текст и без една буква изглежда смешно. Докато в един разговор може да мине и замине, няма да остане така. Така че има, нали, и такава образователна дейност този клуб. Но важното е, и винаги съм смятала, и много се радвам, че така го усещат децата в клуба по журналистика. Важното е тази среда да се усече. Тя е доброволна. Тук не идваш непременно да створиш нещо велико. Идваш най-малкото и да се забавляваш, да разтовариш. Още повече, че доброто настроение поражда и добри резултати. Не можеш да идваш на мусен или пък да не ти харесва колектива. Но по някаква причина, която не знам как, всички се харесахме,
Няма така да седнеш. Ами като не ти харесва днес, ако се заед, няма да дойдеш. На приятелска обстановка. Точно. Да, приятелска обстановка. Знаеш, да, да. В едно студио или в една редакция трябва да има една освободеност. Ни се шегуваме. Иначе, нашите контакти не спират в часовете или пък дните, в които ние се срещаме за интервюта или пък за песен на статии. Естествено, почти всички имат някакви групи във Фейсбук, така че и вечер се контактуваме, знаем си и личните неща, поздравяваме се и се подкрепяме във всяко едно нещо. Въобще сте като едно голямо семейство, така звучите, като едно семейство, което семейство, да. Започнахме да се празнуваме рождените дни, започнахме, излизаме на кафе, тоест съвсем различни са взаимоотношенията, може би защото сме по-малък колектив. Но така е. Какво можем да кажем на бъдещите млади журналисти или предполагам много млади хора сега ни гледат? Къде да ви открият? Как да се свържат с вас? До кога продължавате да работите? Значи в момента включително имаме лятна работа с деца, които желаят в Центъра за наука и култура. Имат един свободен прием, т.е. за всички всяка сряда от 10 до 12 часа до края на месеца. Същевременно и през цялото време имам и някаква работа, защото се оказа, че Стара Загора не спи през лятото. Случват се невероятни неща. Даже аз от първите ни гости видяхте ли какви невероятни събития, капани неща. Ето днес като научихме за едно събитие, което веднага се го отмятаме като нещо, което трябва да... Свършихте и работа, правихте с приятното. Но идвайки в Центъра за наука, култура и изкуство, или пък на Фейсбук страницата ни, нека да ни търсят, Свободна зона се казва, нека разгледат изданията ни, които са в сайта на Центъра за наука, култура и изкуство, да разберат и да дойдат. Не е нужно да се записват. Знаеш какво значи да се запишеш? Ние няма да се подписваме, слагаме печати тук, че... Да, младите хора не обичат тези правила и граници, да се записвам, да се разписвам. Те са вече големи, смисъл такъв, биха могли да отговаряте за себе си, защото повечето са вече над 18 години. Но даже и да не са, нали, решението се е тяхно, никой няма да им пише неизвинително, забележка или не знам какво, ако днеска или утре не се почувстват комфортно и не дойдат. Така ли е, Мария? Така е, определено е така. Потвърждаваш? Потвърждавам. Както ви казах, аз се занимавам с много дейности и много пъти ми се е налагало да отсъствам от сбирки, но компенсирам с писане на статии вкъщи, с редакция. Когато оформяме броя си, ако мога, помагам с нещо. Дори да не мога да присъствам, се опитвам всячески да помогна и се надявам да успявам да бъда полезна за работата на вестника. Въобще сте един невероятен екип. Пожелавам ви изключително много успехи. Благодаря. Напред и нагоре, както се казва. На Теодор да не ви забравя и въпреки това, че вече е един млад журналист, винаги да ви подкрепя. Много нови млади членове, които наистина мислят, че ще са абсолютно щастливи за това, че се докосват до вас и до вашето голямо семейство в клуба на журналистика. Очакваме ви отново на гости с нови идеи, нови теми и въобще с всички хубави неща, които правите. Пожелавам ви приятен ден! Благодаря много! А на вас, уважаеми дами и господа, усмихнат невероятен, уникален ден. Все пак е юли месец. Усмехнете се и се заредете. До утре!